Скъпи колеги, аз никога не съм правил и не мога да правя компромиси с професионалната си съвест. Хора, които не знаят какво значи моята професия, за мен не са хората, които трябва в момента да решават този трудоуправен конфликт. Не знае какви са мотивите на Сергей Станишев, но знае, че да прекъснеш преговори по време на стачка, поради каквито и да е причини, не е проява на държавническа мъдрост. Скъпи колеги, ясно и категорично изразявам собственото си като говорител на стачния комитет Обединено и като учител, надявам се, обществено мнение. Ние нямаме какво да губим. Но правителството има какво да губи. Ние нямаме какво да губим. Но държавата има какво да губи. И в името на държавата, която обичаме, в името на децата, защото всички или повечето от нас са и родители, ние не можем да си позволим да отстъпим. Стачката продължава. Окей,